Както разбрахте, ние сме от факултет по журналистика и масова комуникация и се занимаваме с радио. Не само защото сме профил радио по разпределение, а защото смятаме, че радиото не е умираща медия, а е медия, която има бъдеще и която може да бъде развивана от нас младите. Нашият проект, първият, който успяхме да реализираме от началото на 2010 година, се нарича Академия на науките. И, както виждате от слайда, се излъчва всеки четвъртък от 9 вечерта до 10 по Радио София. Предаването се състои от различни модули, в които всеки един от нас, главно трети курс, се опитваме да представим това, което ние виждаме, света такъв, какъвто ние го виждаме. София, не само София, различни градове, защото не всички студенти са от София, има студенти от цяла България. И в предаването има, както казах, различни модули, в които всеки един търси и се опитва да покаже себе си. Имаме които сега ще се появят на небосклона, ще да кажа на екрана. Ако може да ги изчакаме, за да може да се четат всички, защото подозирам, че Дармейката места, тя в началото се появи като проект за това със звуци да описваме различни места от София, без да казваме кои са, и постепенно се разрасна и се превърна в местата и превърна в повод за някакъв материал журналистически, който да разследва даден проблем. По възможност и се надяваме, че в някои от тях го постигаме. Ползват се известни места, започваме с Мола, паметника Левски, имаме материали от НДК и се стигна до по-абстрактни неща, като киното, театралната зала. Не знам какво много неща имаме. И всъщност всички шапки, тъй като всяко предаване имаме шапка, ще можете да чуете след презентацията, специално изработена за целта на радиото. Рубриката малко с нощна музика, за стилове групи и музика, които обичаме. Това е идеята в рамките на 5 минути, тъй като всеки модул от 5 минути, да се представят дадени стилове, групи, явления в музиката, които вълнуват нас студентите, по възможност по оригинален начин. И не само студентите, но идеята е да бъдат различните неща, тези, които няма да видите по телевизията и няма да чуете по другите радиостанции. Да, не Лейди Гага, например, някакъв материал за стил, който е или може да е бил актуален през 70-те, може да е актуален сега, да не се говори за него. И въобще по-екзотичните неща в музиката се опитваме да ги обхванем.